Добро утро, колеги! За днес имаме внесени извънредно 3 докладни. Предлагам да започнем с първата докладна, която е от кмета на община Хаджидимово, господин Терзиев, относно земеделски земи от ОПП. Във връзка с изпълнение на решение 458 от протокол 40 от проведено заседание на Общински съвет Хаджидимово на 2.3.23 година и изключен предварителен договор с Ансулар ООД, имаме входирана преписка в Министерството на земеделието и храните за промяна на предназначение на имоти. Тази преписка са два имота. Поземлен имот, идентификатор 04399 1664 и поземлен имот, идентификатор 04399 1683 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Облатка. Пред вас е докладната. Няколко иска да вземе отношение, има думата. Към преписката е необходимо да бъде установено дали са спазени разпоредбите на параграф 12, алинея 2, точка 2 и 3 от заключителните разпоредби към Закона за изменение и допълнение на Закона за подпомагане на земеделските производители в срок от 5 години, считано от 23 декември 2020 година, земите по член 19 алинея 1 от Закона за собствеността и ползване на земеделските земи могат да се предоставят на общинските съвети при определени условия. Вече няколко пъти правим такова предоставяне и тези условия са определени, предполагам, че сте се запознали с тях. В случая към тази докладна условието е точка 3 за енергийни обекти по алинея 1, точка 5, когато не са изчерпани земите от общинския поземлен фонд. Това е нашето основание. Имате думата, колеги, по тази докладна. Колеги, някой иска да вземе отношение по тази докладна? Колеги, някакви за отношение? Добре, тогава ви предлагам да вземем следното решение. За изпълнение на енергийни обекти по смисъла на параграф 1, точка 23 от допълнителните разпоредби на Закона за енергетиката се предоставят земи от общински поземлен фонд, собственост на общината по реда на член 19 алинея 1 от ДСПЗ и протоколно решение на комисията по член 19 алинея 2 от ДСПЗ от 25.07.2008 година Хаджидимово. Община Хаджидимово не разполага с земеделски земи, възстановени по реда на член 18ж алинея 1 от правилника за прилагане на Закона за собствеността и ползване на земеделски земи на Общинска служба земеделие град Хаджидимово. Колеги, който е за това решение, моля да гласувам. 5 не са, 0 въздържали се, 0 против. Колеги, следващата докладна записка пак е от кмета на община Хаджидимово и тя е относно предоставяне на помещение, публична общинска собственост, находящо се на втория етаж от административна сграда пристройка на община Хаджидимово с адрес град Хаджидимово, улица Димо Хаджидимов, номер 46, находящо се по ПИ парцел 2, имот пълноснимачен номер 528 от квартал Дарници, по плана на Хаджидимово, за безвъзмездно право на самостоятелно ползване на Изпълнителна агенция инфраструктура на електронно управление за срок от 10 години в изпълнение на инвестиция С7-2 широкомащабно разгръщане на цифрова инфраструктура на територията на България по Националния план за възстановяване и устойчивост.
думата, колеги, да коментираме тази докладна. Имаме определени помещения. Всички 265 общини ще имат такива отделени центрове. Хубава инициатива. Като се реализира, ще имаме достъп до облачни услуги, ще се ползва изцяло от общинска администрация. Колеги, някакви отношения по тази докладна? Тогава ви предлагам да вземем следното решение. Общински съвет Хаджидимово. Те ще бъдат няколко решения, 4. Общински съвет Хаджидимово дава съгласие помещение, публична общинска собственост, находящо се на втория етаж от административна сграда пристройка община Хаджидимово с адрес град Хаджидимово, улица Димо Хаджидимов, номер 46, находящо се в УПИ парцел 2, имот с пълноснимачен номер 528 и квартал 20 по плана на град Хаджидимово да се предостави на Изпълнителна агенция инфраструктура на електронно управление за безвъзмездно и самостоятелно управление за срок от 10 години в изпълнение на инвестиция Т7-2 широкомащабно разгръщане на цифрова инфраструктура на територията на България по Националния план за възстановяване и устойчивост. Второто ни решение да бъде възлага на кмета на община Хаджидимово да извърши всички необходими действия по сключването на договора за безвъзмездно и самостоятелно ползване на описания недвижим имот. Няма да го повтаряме, колеги. Третото решение актуализира годишна програма за управление и разпореждане с общинско имущество на община Хаджидимово за 2025 година, като включва упоменатия по-горе имот, пак няма да го повтаряме, колеги. И четвъртото ни решение да бъде на основание член 60 алинея 1 от АПК Общински съвет Хаджидимово допуска предварително изпълнение на настоящото решение. Колеги, който е за тия 4 решения, моля да гласувам. 5 сме за, няма въздържали се, няма против. И третата докладна, колеги, пак от кмета на община Хаджидимово и тя е относно кандидатстване с проектно предложение по национална програма за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти на Министерството на младежта и спорта за проект основен ремонт на стадион, монтаж на съоръжение, скамейки, изграждане на дренажна и оросителна система и оградна стена към футболно игрище стадион, находящ се в УПИ 4, имот с пълноснимачен номер 561 от квартал 3 по плана на село Копривен, община Хаджидимово, област Благоевград. Докладната е пред вас, колеги. Имате думата за отношение. Това е само проект за кандидатстване. Колеги, някак искате да вземе отношение по тази докладна? Да разбирам, че не. Тогава ви предлагам да вземем 5 решения по тази докладна. Първото ми решение, Общински съвет дава съгласие община Хаджидимово да кандидатства с проектно предложение по национална програма за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти на Министерството на младежта и спорта за проект основен ремонт на стадион, монтаж на съоръжения, скамейки, изграждане на дренажна и оросителна система и оградна стена към футболно игрище стадион, находящ се в УПИ 4, имот с пълноснимачен номер 561 от квартал 3 по плана на село Копривен, община Хаджидимово, област Благоевград.
Второто ни решение да бъде: Общински съвет Хаджидимово дава съгласие община Хаджидимово да осигури съфинансиране в размер на 118 968 лева. Включен ДДС за 2026 година за изпълнение на проектното предложение, посочено в точка 1. Третото ми решение: Община Хаджидимово декларира, че за предложения проект е осигурена тяхната устойчивост и че ще поддържа обекта предмет на проектно предложение в годно за експлоатация състояние, няма да променя предназначението на обекта, както и се задължава да не извършва дейности в обекта, компрометиращи резултата от предоставеното финансово подпомагане за период не по-кратък от 5 години, считано от въвеждане на обекта в експлоатация. Четвъртото ми решение: упълномощава кмета на община Хаджидимово да подпише запис на заповед, съставена в съответствие с член 535 и следващите от Търговския закон в полза на поемателя Министерство на младежта и спорта като орган на управление на Националната програма за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти за сумата от 118 968 лева, включен ДДС, за обезпечаване на цялостното изпълнение на проекта, посочен по-горе, както и упълномощава кмета на община Хаджидимово да сключи договор между община Хаджидимово и Министерство на младежта и спорта. Петото решение: на основание член 60 алинея 1 от АПК, Общински съвет Хаджидимово допуска предварително изпълнение на настоящото решение. Колеги, който е за тези 5 решения, може да гласува. 5 сме за, 0 въздържали се и 0 против. Благодаря ви, колеги. Тези 3 доклади ще бъдат включени в последващото заседание на Общински съвет от 10 часа.